Добър вечер, гледате Клуб Инвестор в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Ето ги сега темите и събеседниците в предаването ни днес. Започваме, както обикновено, с геополитика и икономика, разбира се. Гостува ми дипломатът Любомир Кючуков, директор на Института за икономика и международни отношения. Ще говорим за войната и всичко останало, но това е основният контекст. След това пък ще говорим за пазара на шоколадови изделия. На масата до мен ще седне Сирил Креси от Jeff Debruge България, компания, която е търговец на шоколад в по-високия клас. На финала ще видим, разбира се, какво се случва на пазарите тази седмица и ще чуем прогнози за 2023 от Кристиан Фезелов, риск анализатор в Capman Asset Management. И така, Любомир Кючуков, бив посланик в Лондон, бив заместник министър на външните работи. Здравейте, добре дошли. Благодаря, здравейте, че сте тук. Благодаря за поканата. Да почнем от войната, защото тя създава цялостната картина и целият контекст, в който се случват разни неща по света. Това, което в момента е в фокуса на внимание на всички, са ужесточените боеве, които се водят около Бахмут и съседния град до него, който е само Соледар, който е само 10 000 жители е бил преди войната. Защо тая битка точно там е толкова важна? Американски и британски разузнавателни източници твърдят, че това няма стратегическо значение там. Какво става всъщност? Това, което става от вече 11 месец, е война. И всичко върви по логиката на войната. Това, което наблюдаваме, е относително стабилизиране на някаква фронтова линия с атаки и контратаки от едната и другата страна. Конкретно за тези битки, за които вие говорите, това е опит да се овладеят позиции, които първо биха прекъснали комуникациите, защото Бахмут е комуникационен център за доставка, и второ, това е стремеж за, ако мога така да кажа, доовладяване на тези територии от четирите области, обявени вече присъединени към Русия, които все още не са овладени. Очевидно, това е в момента на този етап на войната стремежът от руска страна. Но тук като че ли главното е това, че това е поредният епизод от една война, на която не се вижда края. Руснаците смениха главнокомандващия на операциите в Украина. Сега е шефа на целия генерален щаб на Русия, най-висшето военно командващо лице, пое отговорност за операциите в Украина. Това на какво е свидетелство? От една страна, това естествено е свидетелство на трудностите, които Русия изпитва в тази война. Трудности от всякакво естество. Това, че тя не се разви според очакванията, че това ще бъде бърза и лесна победа. Но същото, за съжаление, важи и за обратната страна, за украинската страна, където имаше сериозни надежди от украинска страна, че контранастъплението в края на лятото и есента ще доведе до съществена промяна. Това също не се случи. Тоест, ние очевидно вървим към война на изтощение, при която обаче се изтощават освен двете воюващи страни и Европа като цяло. Във войната на изтощение, кое има най-голяма стойност? Кой би надделял във война на изтощение? Какви са критериите? За мен икономически ли са? За мен всички са губещи от войната на изтощение. Там, ние вече 11 месеца имаме война, но нямаме победител. Войната на изтощение означава още месеци. Това е оптимистично, като казвам месеци, а не години, където ще последва същото. Изтощават се всички, естествено икономически, първо място, но това създава и социално напрежение. И това е контекста, втория план, в който тече самата идея за война на изтощение, че това може да предизвика натиск обществен, който да доведе до евентуално прекратяване. В Русия ли? В Русия, но той има, този ефект го има и между другото и в Европа, защото продължаващата война в Европа, тя оказва негативно влияние в Европа. Това, което имаме в момента обаче, което е характерно, е, че в Европа
за разлика, примерно, от 70-те, 60-те години на миналия век, напрежението, което се създава, протестите, те не са антивоенни. Няма антивоенни движения. Но има социално напрежение, свързано с войната. Тоест, протестите са Собствено свързано заради инфлацията. Заради инфлацията, за енергийните ресурси и така нататък. Тоест, те са срещу резултатите, а не срещу причината. Но те също оказват своето влияние, натиск върху елитите и върху правителството. И това е към което всъщност Путин се стреми, нали? Да има изтощение, да има, как да кажем, разрив в солидарността на Запада по отношение на Украина и евентуално да спрат оръжейни доставки и така нататък. Така че Русия да може да постигне целите си в Украина. Да, това, между другото, е съвършено огледална политика. Путин цели това, да, разбира се, вътре в Европейския съюз и преди всичко в НАТО, да се получи това разминаване. Между другото, има много различни позиции. Това е, никой не го отрича в рамките на НАТО и Европейския съюз. Не толкова дали да бъде продължена помощта, а как да приключи войната. Като това са доста различни неща. Същото и обратно. Надеждата, че Путин ще загуби подкрепата на руското общество и това ще предизвика смяна в Русия, която може да доведе до обрат. Но и в двата случая мисля, че на първи план все пак излиза войната. Тоест, за съжаление, в момента нито от едната страна има каквато и да била готовност и желание да се върви към мирни преговори. Как мислите вероятността този конфликт да излезе извън границите на Украина нараства или намалява в последно време? Защото руската пропаганда спекулира с възможността за включване на Полша в конфликта. Стана ясно, че в Беларус пък създават частна армия по подобие на Вагнер. Изобщо, какви са опасностите от ескалация извън Украина? Аз не бих казал, че има реална опасност в момента от директно включване на страна членка на НАТО в конфликта, говоря в Полша, и от друга страна също така и на Беларус. Но аз непрекъснато си задавам въпроса, какво ще се случи, когато следващата ракета, която падне на територия на страна членка на НАТО и убие нейни граждани, бъде не украинска, а руска. Тогава очевидно риска ще бъде много по-голям. Тогава нашата реакция съвсем няма да бъде толкова спокойна и, бих казал, успокояваща. Между другото, ако искаме да си дадем ясна сметка колко близко бяхме до това, за което говорим в момента, когато падна ракетата в Полша, свидетелство за това е реакцията на американския президент Байден. Аз бих казал, че Байден тогава с бързата си реакция предотврати именно риска да навлезем в глобален конфликт. Ако си спомнете, той беше в Бали заедно с ръководителите на най-големите страни членки на НАТО. Буквално за час той ги свика и след това лично той се ангажира с обявяването на факта, че това не е руска ракета. Защото вече настроенията и в Полша, и в някои от балтийските страни, и в Украина бяха започнали да набират инерция, която след някой друг ден ще бъде трудно предотвратимо и която включваше включително задействането на член 5 на НАТО, което на практика означаваше стъпката към глобален конфликт. Кажете ми, какво е положението на Путин в момента? Държи ли здраво властта или се клати? Щото е ясно, че има съперничество и вражда сред руските елити в момента. Очевидно има напрежение и сред елитите, има и определено трупано напрежение и сред гражданите, дотолкова доколкото това касае вече хората конкретно и с мобилизацията, там умират руски граждани и това неминуемо се отразява на обществото. Но аз не бих казал, че това означава, че в момента е под въпрос властта на Путин като цяло. Когато... Не смятате, че е под въпрос? Към момента не смятам, че е под въпрос и не смятам, че има натрупване, което да доведе промяна. Още повече, че ако има дори промяна,
което е чисто спекулативно към този момент, не е ясно в каква посока ще бъде тя, защото тя може да бъде в още по-радикални действия. Да. Усилено се говори, че на пролет ще има нова мобилизационна вълна в Русия с по-голям обхват. На мобилизация ще подлежат всички от 18 до 30. Също така се спекулира с твърдение, че Русия ще се опита да направи нова офанзива в Украйна на пролет. Всичко това, разбира се, отново са само предположения, но тук факт е, че когато има война, целият свят живее по логиката на войната. Тоест, ако войната продължи да ескалира, сигурно ще стигнем и до допълнителни мобилизации, сигурно ще стигнем и до доставка на допълнителни и още по-сериозни въоръжения от страна на НАТО към Украйна. Тоест, на всяка стъпка да има обратна по сила, която на практика може да ескалира. Това си е Ньютонов закон, няма начин. Нали? Да, за съжаление, ние го прилагаме и на военното поле, което отново извежда на преден план въпроса как приключва всичко това. В такива ситуации обаче винаги има и печеливши играчи, които извличат ползи за себе си. Един от тия печеливши играчи е, например, Китай. Друг е, мисля, Турция. Има такива държави, нали? Има, да. Поне три държави има, които твърдо, обективно печелят от този конфликт. Освен Китай и Турция, това са и Съединените щати. Почвайки от тях, НАТО се консолидира след началото на войната и то се консолидира около Съединените щати. Вече никой не говори за мозъчна смърт на НАТО от една страна. От друга страна, това, което на практика ние наблюдаваме, войната в Украйна, тя до голяма степен помага на това Русия и Европа взаимно да се неутрализират, което пък ни препраща и освобождава ръцете на Съединените щати да се съсредоточат върху противоборството с Китай, който е другата печеливша страна. А също така не бива да се пропуска и факта за всичко това, което американската военна и енергийна промишленост получи като възможности за пазари. Китай печели също и то печели много. Китай първо беше изваден от неуютната позиция да бъде лидер на авторитарните режими. Знаете, че допреди войната основната конфигурация, и това беше тезата на президента Байден, че в света тече противоборство, либерална демокрация, авторитарни режими. Като Китай беше лидер на това. Сега Китай вече е фактор, който е извън това. Промени се оптиката на това противопоставяне. Вече оптиката не е либерална демокрация, авторитарни режими, а за или против Русия, което е доста по-различно. И тук се търси вече и Китай като възможен фактор за неутрализиране. Подлъгаха ли се руснаците, разчитайки на това, че Китай може да замести европейските енергийни пазари и че Китай би застанал на тяхна страна в този военен конфликт, защото Китай си играе самостоятелна игра и не подкрепя открито действията. Напротив, чуват се все повече изказвания за прекратяване на войната и така нататък. Китай естествено защитава своите интереси. Тук и той не подкрепя както Русия, така и санкциите срещу Русия. Китай се опитва да оформи една самостоятелна позиция. Тя е малко в шпагат. Аз бих казал по-скоро, че тя е съсредоточава вниманието върху Китай. Китай по-скоро става по-сериозен фактор, дотолкова доколкото той става в известна степен търсен и приемлив. Същото го прави и Ердоган, между другото. Ако затворим тая скоба, Ердоган беше единственият, който успя да застане до Гутереш, до генералния секретар на ООН, като посредник. Говоря за сделката за зърно. Но връщайки се към Китай. Да, действително, пренасочването на руските енергийни ресурси към Китай не е въпрос на дни. Не е въпрос и на години. Но това е тенденция, която ми се струва, че е достатъчно сериозна и дългосрочна. Те към днешна дата не разполагат с инфраструктурата. Точно трябва така да се строи. Но независимо от всичко, при това буквално разкачване между Европа и Русия,
пътя на руските енергоресурси, по-скоро и в тая посока. Но не само това. Китай се превърна в основния канал за достъп на руските финансови ресурси, енергийните, за които говорим, за руската търговия към света. И това обърна оптиката. Обърна отношенията между Москва и Пекин. Значи, да водещата вдигнем, там е Пекин. Да вдигнем камбанарията за по-голяма гледна точка, по-висока, от по-високо. Изясни ли се защо руснаците направиха това една година след войната? Защо взривиха отношенията си с Запада? Защо рискуваха пазарите, икономиката и всичко? В стремежа си да променят по някакъв начин съществуващия световен ред. Защо го направиха? Тук трябва да се върнем, разбира се, много по-назад, защото всичко това, което се случи, то не се случи за една нощ. Знам за Дугин, знам за руски мир, знам за тяхната представа за това как би трябвало да е устроен света, но защо поеха толкова голям риск при положение, че според мен е очевидно, че икономиката им катастрофира. И политически ще има катастрофа също. Очевидно това беше изцяло грешно преценен, според мен, ход. Но той почиваше на разбирането, т.е. той почиваше на практика това, което се случи, бяха два паралелно течащи процеса, които за дълго време не се сблъскваха в света. Говоря за това, че след еднополюсния модел, след еднополюсния момент, за който се говори и в щатите, това, което става дума, беше Съединените щати просто утвърждаваха своето глобално лидерство. Бих казал глобална хегемония на глобално ниво. Това, което Русия направи при Путин, той се опита първо да възстанови държавността, да укрути регионите, включително Чечня, и оттам нататък да насочи вниманието си вече като сфери на влияние в постсъветското пространство. И докато в първия случай се родиха Афганистан, Ирак, Сирия, Либия, то във втория това беше Южна Осетия, Приднестровието, Абхазия, след това Крим. И тези два процеса, те се срещнаха на нивото на Украина. Където пък имаше трети един процес, който също е, между другото, доста показателен. На практика, изграждането на нова държавност, особено след разпада на двете големи федерации, тия процеси ние ги наблюдаваме, те са обективни, говоря за Съветския съюз и Югославия, то неминуемо беше съпроводено с силна доза национализъм. Във всяка една от тях. Това е обективно, защото те трябваше да разделят едно общо икономическо, политическо, културно пространство, да издигат бариери, да издигат граници, да консолидират нации. Това, което искам да кажа е, че стремежа към глобална доминация на Съединените щати се сблъска с имперската носталгия на Русия на територията на украинския национализъм. Да, но на практика всъщност се получава точно обратното, защото като гледа човек процесите в централно-азиатските държави, например, тия, които завършват на Стан и са от бившото съветско пространство, в момента Русия губи влияние там, за сметка на Турция, за сметка на Китай. Вместо да разширява руския мир, той се свива. Не само там. В резултат на войната точно. В резултат на войната Русия загуби влияние не само в Средна Азия. В момента дори в един конфликт, където Русия беше водеща до сега заедно с Турция на Горния Карабах, в момента се подменя буквално интереса на Армения от Русия, се пренасочва към Европейския съюз като сътрудник. Но най-парадоксалното е, ако погледнем резултатите до сега от войната, че в резултат на нея Русия получи повече НАТО на изток, говоря за присъединяването на Швеция и Финландия, а от друга страна НАТО получи повече Русия на запад. Говоря за четирите области, които Русия анексира. Тоест, очевидно, резултатите от тая война са контрпродуктивни. И тук въпрос е, пак стигаме до това. До кога? Докато не рухне икономиката и не възстане народа.
Това едва ли според мен е най-реалистичният вариант. Да, това е един от възможните варианти. Втория възможен вариант да се стигне до преговори е евентуално ако ситуацията на фронта се промени така радикално, че губещата страна, която и да е тя, бъде принудена да търси преговори. И третата е, ако нещата наистина ескалират до ситуация, в която рискът от прерастването на тази война в глобална стане толкова висок, че на по-високо международно, на глобално ниво, вече се стигне до извода, че трябва да се търси войната, т.е. конфликта трябва да се прехвърли от военното в политическото ниво. Добре, тук слагаме точката. Благодаря много за анализа, който направихте. Бъдете здрав, желая успешна и хубава 23-та година, защото се виждаме за пръв път тая година. Благодаря. Да е здрава и мирна, както се казва, защото след ковида и войната изпълнихме със съдържание тези две много рутинни доскоро пожелания. Така е. Благодаря ви. Любомир Кючуков, гост в студиото на Клуб Инвестор.